Синоптикът Уейт. От няколко дни, от много дни вали и някои от нас много се измориха. Иска ми се да спре да вали, за да отида за черви. Иска ми се да спре да вали, за да поработя за тена си. Иска ми се да спре да вали, за да си простра прането. Иска ми се да спре да вали, за да отида да поплувам. Иска ми се да спре да вали, за да не се навлажни вълната ми. Наистина е гадно, човече. Но един от нас мрази дъжда повече от всички останали взети заедно. О, Боже! Как мразя дъжда! Иска ми се да спре да вали и никога повече да не вали. Дъжд, дъжд! Отивай си! Върни се друг път! Моля те! За пълното удивление на Уейт стана, или поне така изглеждаше. Дъждът спря! Ние предсказваме времето! Аз го направих! Аз спрях дъжда! Всички бяхме много удивени, че дъждът спря така изведнъж. Кой спря дъжда? Аз спрях дъжда! Аз съм Уейт, дъждоловеца! Стихиите се боят от мен! Мисля, че на Уейт му се спи. Той просто се забавлява, ние просто трябва да го направим. За известно време се радвахме на хубавия ден. 15 минути, Шелдън. Времето се променя. И сега, мой супер победителю, отвън навътре, отгоре надолу, обърни се, превърти се, петло, обърни се с предно кълбо, с задно кълбо, с някакво кълбо. Лек подскок от трамплина. След това обаче измина един месец без да вали. След това още един и още един. Измина целият сезон без да падне капка дъжд. Задръж, някой ще поправи ли календара? Така, нещата започнаха да стават доста сухи. Още един ден без капка, благодарение на Уейт, ловецът на дъжд. Ще видим как ще се хареса това на Орсън. Марулета е изсъхнала, не знам. И дали тези моркови ще издържат. Не можем ли да напоим с някаква вода растенията? Каква вода? Погледни напоителния канал. Почти сух е. Ако не завали скоро, не знам какво ще правим. Боже, Орсън звучеше сякаш иска да завали. Помогни ми с това, сенобукър. Само това ни е останало за храна на конете, докато отново завали. Леле, загазили сме. Без дъжд не знам как ще се справя с прането. Задръж, спрете филма. Трябва да попитам нещо. Ланолин, какво правиш обикновено в тези филми? Пера дрехи. Защо? Ние не носим дрехи. Откъде идва всичкото това пране? Не знам. Аз също. Да продължаваме. Кажи си пак репликата. Добре. Ланолин, втори дубъл. Не знам как ще се справя с прането, ако не завали. О, не! Тук пише, че сушата ще ни причини големи неприятности. Бо, направих нещо много лошо. Много лошо. Ако си направил нещо много лошо, единственото, което можеш да направиш, е да се опиташ да го поправиш. Бо е прав. Направих нещо много лошо. И сега е време да поправя това много лошо нещо. Не стреляйте! Съжалявам, че спрях дъжда. Не исках да стане така. Орсън, какво правиш за Бога? Опитвам се да докарам дъжд, като обстрелвам облаците. Обстрелваш облаците? Да. Прави се с помощта на изкрящи сребърни йодни кристали, като тези тук. Изпращат се в облаците, това кара дъжда да вали. За съжаление, не става. Виждаш ли? Изстрелях сребърните йодни кристали в облаците. Но не мога да ги оцеля там, където ще се получи дъжд. Просто никога няма да завали. Вината за това е моя. Затова от мен зависи да вкарам тези кристали в облаците. Това, за съжаление, означава летене. Въпреки че Уейт е паток, летенето не беше най-добрата му страна. Всичко по-високо от това да се изправи на пръсти беше твърде високо за Уейт. Но той се чувстваше отговорен. Затова
Мога да се справя. Не мога. Да, мога. Не мога. Да, мога. След 3 часа. Да. Мога. И тогава, преди да може сам себе си да убеди, Да. Не мога. Някой да спре трамплина. Не искам да го правя. точно тогава трамплинът се счупи. Това изобщо не ми харесва. Уейд беше загазил много, но имаше достатъчно присъствие на духа, за да отвори пакета. Той разпръсна сребърните йодни кристали върху облаците. И тогава... С Богом, приятели. Орсън, виж! Уейд! Уейд, добре ли си? Аз ще направя проучване и ще се върна при вас. Какво правеше там горе? Опитах се да занеса кристалите в облаците, за да завали. Аз съм виновен за това, че дъждът спря. Извърших нещо ужасно и сега повече никога няма да завали. И всички ние ще бъдем наказани. Ще умрем от жажда. Хей, заваля! Езерцето се напълни. Ще отида да използвам трамплина. Уейд, може да не си спрял дъжда, но изглежда го накара отново да завали. Така ли? Накарах го да вали. Аз поправих стореното. Чакай малко. Аз се страхувам от дъжда, но може би само този път. Уейд, ти си герой! Така е. Искам само да знам, как се изкачи толкова високо в небето? Скачах на трамплина на Рой и... Орсън! Орсън! Вали! Да, човече, вали като из ведро. Изчакай още малко и ще завали и Петел.